6502, вързан с Interrupt Request пина и вързан за прекъсвач, който го връзва с нулата, с Ground. Иначе го държи високо с един резистор. Okay. И програма, която трябва да брои колко пъти сме натиснали бутона. Само че като го натиснеш веднъж, ти го искаш веднъж, цифрата обаче е голяма, не сме го натиснали толкова пъти, обаче това е защото е Interrupt Request, който се възприема от процесора, че той трябва да го процесне, да каже кога е готов, да върне фидбек на хардуера, който вика Interrupt и тогава Interrupt да бъде спрян. Но понеже нямаме такъв фидбек, не знаем кога сме го процеснали, всъщност аз като го задържам, той продължава да брои. Този грам да не го задържаш, просто времето, в което е стоял с Ground, то всъщност го брои за нов Interrupt Request. И само да го ресетна. Обаче колкото и бързо го натисна, пак е висока цифра. Да. Тук осцилатора, който съм вързал, е 1,8 МГц. И нямах такъв готов осцилатор, който само да го вържа за Power и да му извадя сигнал. Мисля, това си е кристал и тук имам усилвател с един транзистор. Така че да стане тактова чистота. Да, това е Interrupt Request. Сега ще го вържа за другия пин и ще видите какво ще стане. Така, вързах го за друг пин, т.е. до сега беше на Interrupt Request пина. Сега го вързах за Non-Maskable Interrupt. Interrupt Request е ти реквестваш Interrupt, обаче процесора може да се свърши нещо друго. Да каже, окей, ще процесна Interrupt, изчака да го процесна, като го процесна връща фидбек и тогава спираш да го подаваш Interrupt. Но Non-Maskable Interrupt е директно спираш каквото прави процесор, каквото и да прави, го спира и трябва да хендълне Interrupt, който е дошъл. Като там вече възприема го като сигнал, спира, връща каквото трябва и го изпълнява само веднъж, без да следи колко време е било. Тоест само на Rising Cage, мисля, че беше на сигнала, го възприема и толкова. Не се интересува колко време го държиш. Та сега вече като натисна бутончето, ето отбеляза, че веднъж е натиснато. Само че да не се вижда. Така, колкото пъти го натискам, то си брои каунтърче, колко пъти съм го интеръпнал. Мога да го ресетна. И сега тук продължавам. И така броим интеръпти. Тук пак има Interrupt Request хендълване, само че този път вече е вързан за Interrupt Request пина на процесора, е вързан Interrupt Request пин от Versatile Interface адаптера. Всъщност той задава дали има Interrupt. И прекъсвача сме го вързали за един от пиновете, който всъщност може да каже, че има Interrupt, който е на интерфейс адаптера. Тоест, тук си му казвам на интерфейс адаптера има Interrupt, понеже сме вързали само едно, нещо знаем, че само това е Interrupt. Тоест може да навържем много неща и да прочетем кой е аджиба. Прекъсвача, източника, какво означава и така нататък. Само че тук използваме само един пин и си знаем, че това е Interrupt.
Съответно програмата тук е много проста. Просто чете когато има interrupt и всъщност когато има interrupt, нали, един делей е вкаран, за да може тук, ако има няколко пъти прескачания в прекъсвача, т.е. ако прекъсвача подаде няколко сигнала вместо един при едно натискане, дилея просто чака известно време да се успокоят тези прескачания и после ресетва интеръпта в адаптера. Тоест има начин да му кажеш на адаптера, че интеръпта е хендълнат и по този начин, когато му каже това нещо процесора, че е хендълнат, вече сигнала, който е към interrupt request спира. Така че не се получават като преди това проблемите, че с едно натискане велито е някакво огромно на каунтера за интеръптите, защото тази нула тук брои колко пъти сме натиснали бутона. И сега тук се вижда веднъж, два, делия, не знам дали се отчита, но ако прекалено бързо го натискам, всъщност се вижда, че има малък делей. Но заради тези 1,8 МГц всъщност не се усеща чак толкова. Иначе има там един празен луп, в който го вкарваме процесора да върши празни инструкции. И това е за сега.